направя знак да тръгнеш. Здравейте, продължаваме. Много е трудна борбата, за да вземеш интервю въобще от някой в София, но аз съм положително настроена. Добър ден! Добър ден! Може ли едно интервю? Да, разбира се. Добре, аз съм Сузи. Аз съм Ириней. Тук с моите колеги и искаме да ви направим едно интервю с ваше позволение. Първо да кажа, ние сме студенти четвърти курс социални дейности от Софийския университет и това, което ще си говорим сега, ще бъде само пред една много малка аудитория на социални дейности четвърти курс. Така, нашата тема е квалификация и преквалификация. Първо искам да ви попитам, вие студент ли сте? Да, аз съм студент трети курс в Софийския университет, специално с история. Имаме още един колега с история. Днес. Може би. Не помня обаче как се казваше, добре, няма значение. Работите ли? Не работя. С какво искате да се занимавате? Може би с търговия бих се занимавала. Разбирам, че това няма нищо общо с историята обаче, или? Да, това няма нищо общо с историята до някъде. Така, смятате ли, по какъв начин мислите да придобиете тия умения, които са ви нужни за работа в област търговия, след като вие завършвате бакалавър Може би история? това, както вие казахте, с някаква квалификация или преквалификация, които има програми за това. Вие запознати сте с тези програми? Не, честно си призная. Това е много добре, всъщност не чак толкова добре, обаче ние сме се взели с една задача да направим един блог и най-вече за хора, които не умеят или нямат време да търсят многото информация в интернет, която е в момента. Накратко да обобщим тези неща в нашия блог след интервюто. Ще ви дам линк към блога, ако ви интересува. Там има различни... Интересно и полезно за мен. Радвам се, може да го разпространите на ваши колеги, защото се надяваме нашия блог да има много успехи. И добре, значи бихте се възползвали от такива квалификационни програми. Добре, регистрирани ли сте в бюрото по труда? Това е един много интересен въпрос. Не съм регистриран в бюрото по труда. Добре, аз ще ви кажа, че много хора на нашата възраст. Добре, само да се върнем. Регистрирани ли сте в бюрото по труда? Не съм регистриран в бюрото по труда. Добре, аз ще ви кажа едно мнение на мен, моя колектив и малка част от моите познати, които смятат, че това до някаква степен дори е минус да се регистрират хора на нашата възраст, които са безработни в бюрото по труда. Обаче, за мен това е един много голям плюс, защото много от обученията, квалификациите, програмите се обявяват именно там и това би ви помогнало да се информирате най-малкото, което е, и да участвате в такива програми. Пак казвам, ще ви дам линки към нашия блог, за да се обогатите от програми. И това беше всичко от мен. Много се радвам, много ви благодаря. Приятен Хубав ден и успех! Успех на вас! Мерси!